Уважаеми слушатели, продължава Куп неделя на вълните на Радио Пловдив. Стигнахме до последния час в предаването, в който ви казах, че ще говорим за гражданското общество. За това, според мен, имаме и проблем, когато винаги говорим за гражданско общество, тъй като би трябвало това да е нещо, което съществува по принцип и всички да се чувстваме част от него, но в действителност се оказва, че това не е така. Специално си приготвих данни за предаването днес, според които повече от 70% от българите, в това число и аз самия, не членуваме в никакви организации. Също и аз нито членувам в партия, нито в някакви други организации, клубове по интереси, примерно или нещо подобно. Което се оказва, че е проблем, тъй като това нечленуване към нищо на практика ни прави доста апатични, доста отдалечени хора, които не познаваме добре структурата на една организация. Елементарен пример ще ви дам, казват социолозите, които са направили това проучване, а именно, че когато не участвате в никаква организация, примерно може да бъде организация на цветарите във вашия квартал, не говорим за някакви политически организации или други с някакви особени цели, но в каквато и да е организация, винаги има вътрешни избори, винаги ще има председател, винаги ще има някой, който ще говори с медиите, винаги ще има касиер. Тоест това са едни така елементарни стъпки и задължителни елементи обаче от истинското гражданско общество, които ние не упражняваме никога и най-накрая се чудим защо винаги така става, че някой нещо взима решение вместо нас и така нататък. След цялата тази прелюдия, време да ви представя гостът ни в студиото, той е Георги Стойчев. Здрасти! Здравей! Участник в инициативния комитет на гражданска инициатива на екологична тематика, обобщавам аз, с заглавие за опазване природните и културните ценности в природен парк Бунарджик, град Пловдив. Ето един представител на гражданското общество, на една организация, която вече сте структурирани, избрали сте си хора, вие сте в инициативния комитет. Тоест, нали, това е точно организацията, за която говори, че на нас не липсват такива организации. Така че затова и те поканих, за да поговорим и за вашата организация, но и за това, защо някакси при нас, българите, се случват трудно тези организации и дори с тези протести, които на практика вече заглъхват, ме струва, че за пореден път се случва пак това. Има една добра идея в началото и накрая какво става? Какво е твоето мнение? Значи, аз мисля, че хората са свикнали да някой друг да прави нещата вместо тях. Държавата да се грижи основно за нас самите, но в последните години се оказа, че държавата не го прави. Може би не знаете, тъй като и аз не знаех доскоро, но съществуват всъщност два закона, с които гражданите могат да участват пряко в управлението на държавата. Аз също доскоро не знаех, да, но да кажем на слушателите. Ние създадахме една гражданска инициатива за Бунарджика, която е по един от тези закони, закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Това е един от начините да изявиш гражданската си позиция, като се съберете група хора, според закона на местно ниво, трябва да са 50 човека, с еднакво мислене, еднаква идея и да създадете такава гражданска инициатива. Просто група хора. Това означава гражданска инициатива, без политически привкус, без нищо. Просто хора, които са възмутени от някаква тема и протестират вече като законова организация, а не като група хора, които са излезнали на протест, искат да изкажат своето мнение. Това сме го опитвали, но не се получава. Добре, какво се променя, ако вие направите такава организация по този закон за участието на гражданите? Значи по този закон гражданската инициатива може да внесе в общински съвет или при кмета, или при общинския управител, областния управител, да кажа, да. Когато говорим за местна инициатива или когато говорим за национална, дори в парламента или при президента, да внесе своето искане. Без значение за какво е. Гражданите могат да изявят всякакво искане. При нас всъщност идеята възникна в интернет. Ние направихме една група за да спасим всъщност Бунарджика от незаконен строеж. Този интернет направо им бърка на всички в здравето. Да, Фейсбук е лоша дума, явно. Нещо стане в интернет или в Фейсбук и направо на всички им настръхват те така косите, но хубаво, че явно го има този интернет и Фейсбук, за да могат хората да задават въпроси. Да, оттам започна всичко всъщност. Първо се бяхме събрали няколко човека, които се бяхме възмутили от
бутането на стария ресторант Бунарджика, след което това прерасна в протести, които бяха доста над 10 и никой не обърна внимание всъщност. Дори наричаха със странни имена и може би екотерористи мисля, че се стигна до едно време. Добре, аз ще ти кажа, следя нещата, запознат съм общо с темата и ще ти кажа защо така реагират много хора, пък и това ще ми бъде следващия въпрос. Защото много хора си казват така, добре, ама те какво искат сега? Там да бъде мръсотия с чупения стар ресторант, наркоманско сборище и така нататък. И ето затова директно сега ти задавам въпроса. Всъщност вие какво искате? Там да си остане порутената част на стария ресторант. Това ли е? Всъщност ние искаме законите на България да важат за всички. Бунарджика е защитена територия, защитена от Закон за защитените територии. И там по плана на управление на този природен парк е забранено всякакво строителство, освен да бъде възстановен стария ресторант, т.е. да бъде ресторант и да бъде в обема, в който е бил. В момента това не се случи. На мястото на стария ресторант в момента има един голям миско. Т.е. ресторант няма, не е спазен закона и ние искаме просто закона да бъде спазен. След като бъде отнето строително разрешително, нали, на тези, явно инвеститорът или тези, които заедно с него се е стигнал до там, че да го няма този ресторант и да се стигне до протести, до гражданска инициатива, значи има проблем. Това ми напомня до някъде на случая с строежа в Ропотамо от преди седмица. Има ли нещо общо? Там да припомня на слушателите, старо бистро, изведнъж започват да го бутат и да наливат бетонни основи, за да строят ново бистро, но не се знае на колко етажа ще бъде новото бистро. Да. И там всичко беше спряно, доколкото знам. Да, така е. Подобна е схемата. Значи не за първи път се получава някоя стара сграда или място да бъде изкуствено оставено, дори не само в община Пловдив, това в цялата страна се случва, да бъде изкуствено занимарено, за да изчакаме после да дойде конникът на бял кон и да каже, ние ще оправим нещата, ще го купим и така нататък, но това не оправя нещата. Добре, ти не ми отговори на въпроса. Какво вие искате? Пак ще ти кажа същото. Искате да остане срутения ресторант и там да си бъде леко така мръсотийка, защото иначе другия вариант е нещо се построи. Значи това, което искаме... Когато се строи, а пък вие сте против да се строи. Това, което искаме е част от точките в протокола, който създадахме, когато създадахме гражданската инициатива. Не съм аз ти искане, аз просто ще ги изчита. Добре, ма накратичко, само накратичко, по една-две думи, ако са по-дълги изречения. Значи първото е да бъде спряно спорното строителство, нали, там. Второто е да бъдат проведени действия, така че да се разбере как точно се е случило след приватизацията на този ресторант, да стане частна и отдолу земята, която е изключително държавна собственост, инвеститорът да възстанови иззетата скална маса, това отговарям на въпроса, описана в техническия проект, т.е. това, което е направено изкопа, това е скална маса, която може да бъде върната на същото място и да бъде измислено вече от общината, но използвайки все пак ландшафтните архитекти на Пловдив, които си имат организация. Тук малко, така веднага ще те прекъсна. Не мога да си представя как ще се върне скална маса, тя е щупена, изкъртена, изнесена. Може, кажете ви, добре. Може да се върне. И вече, тъй като предстои отново да бъде правен план за управление на тази зона, вече заедно с гражданите и гражданските организации да се реши какво ще се прави на това място. Ето това сега може. Да. Защото до тук чувам как искате да спре този строеж. Хубаво, добре, даже мисля, че той в момента е спрян. Ние искаме строителното разрешително да бъде спряно. Въобще никога да не се строи, така ли? Този инвеститор. Не харесвате инвеститора, така ли да разбирам? Не харесваме това, че някой иска да строи нещо, което не е разрешено да се строи в това място. Добре, но нали също, че много хора сега казват, той някой друг явно им плаща, сега друг инвеститор иска, този не го харесва. Някой да ни плащаше, но не. Всъщност и такива обвинения имаше към нас, но не. Всъщност никой не плаща, ние сме просто граждани, група от граждани, които не сме доволни от това, че не се спазва закон. Добре, и какво искате? Строежа ще бъде, примерно, той ще бъде. И след това какво да стане? За да може най-накрая, когато аз се разхождам там и когато се разхождат майките с децата и така нататък, все пак да не бъде
така една дупка, която беше дори наистина и опасна. Да, как това, което искаме, да са доволни? когато се върне тази скална маса, всъщност, мястото може да бъде заравнено, така че да може да се ползва, а когато се обсъжда планът за управление на хълма на освободителите, което е истинското име, нали, на Бунарджика, вече може да самата община да реновира мястото, да го направи обществено достъпно. Но обществено достъпно, а не да се строи нещо, което гражданите не могат да ползват на Пловдив. И туристи съответно, всички гости на Пловдив. Това искаме. Добре. Не да остане изкуп. Разбрах, това ме успокоява до някъде, защото така аз като гражданин също на Пловдив искам да бъде всичко хубаво и да бъде полезно, но и достъпно за всички. Това също е хубаво, ако се получи. Този въпрос предстои да бъде тепърва разглеждан, а вие тепърва ще събирате подписка. След малко още подробности, а има няколко други въпроса. Така и така ми е паднал представител на гражданското общество, които ще задам малко по-късно, така че останете с нас. В Клуб Неделя си говорим с Георги Стойчев, представител на гражданска инициатива за опазване на природните и културни ценности в природен парк Бунарджик, град Пловдив. Говорим си не само за Бунарджика, естествено, и за нещата от живота, и затова ще те задам такъв въпрос. Какво мислиш за тези протести, които напоследък ни заляха, и най-вече не те ли озадачава начинът, по който те в момента затихват? Разпокъсани, лидерите бяха опорочени по някакъв начин. Как си го обясняваш? Ти като човек, който очевидно си в граждански инициативи много по-рано, преди няколко месеца, както започнаха тези протести. Ами така, като всеки човек, аз имам теория за тези неща. Според мен, първо, протестите бяха нещо много хубаво. От гледна точка на това, че много хора се събудиха и решиха, че могат да излезат на улицата. Че това не е срамно и че не е нещо странно. А затихването, аз мисля, че защото цял месец хората в неделя излизаха, протестираха, нали, тогава бяха масовите протести. Излизаха, протестираха и всъщност назад им остана домашната работа. Това е чисто битово, според мене. И се прибраха за една... Ами всеки си има къщна работа, или да отиде до село, или до някъде, или да се почини. Нали... Прозрачни причини. Т.е. Да, прозрачни са причините и всъщност една седмица казваш, аз имам работа, на втората пак имам, на третата вече ме домързяло да отида. И според мен това е съвсем битов този проблем. Добре, но от друга страна протестите не родиха някакъв субект, някаква здрава, дори да е гражданска инициатива, да не говорим за партия, защото партиите станаха наистина лоша дума, но защо така не се получи тази енергия, не роди нищо запомнящо си? Ами аз мисля, че да роди. Но просто, както всяка бременност, трябва да мине време, за да се видят хората, които са излезнали оттам. Тоест, това, което искам да кажа е, че хората, които са били с гражданско мислене и ги е било по някаква причина страх да излезнат, срам или нещо, да ги видят хората, те сега се групират на групички и ще създадат някакъв тип граждански инициативи, да го кажем. Оптимисти, т.е. Оптимисти, аз защото очаквах да си повече песимист, тъй като нещата не се получават така. Нали, тези протести не доведоха до революционната промяна, която някакси те в началото искаха. Всъщност, а след това много исканията се промениха. Импулсивните неща никога не водят до нещо градивно. Обикновено водят до някакво разрушение. Аз мисля, че нещата трябва да се случат точно по този начин. Просто хората се разбудат, а ако ще се случи нещо, то ще се случи след месец. Имаме пак шанса след изборите. Да сме живи и здрави, ще разберем. Връщаме се на така основната цел на вашата гражданска инициатива. Още веднъж искам да обобщя пък това, което разбрах, че е възможно по закона за участието на гражданите в властта да се правят такива инициативи, които да са неполитически и да искат да имат определени искания, което е чудесно. Нарочно го повтарям, за да може хората, които имат своите искания, да знаят, че е възможно такава организация и най-важното е да не си мълчат.
Тук трябва да кажем и, че ние с теб имаме различни мнения по нещата. Това се личи и от нашия разговор. В смисъл такъв, не че съм ви опонент, но аз просто искам нещата да се оправят. Аз не искам да стоят, нали, примерно в някакви разрушения или да бъдат както бяха занемарени на Бунарджика. Така че в момента, в който вие също искате нещата да стават красиви, да се оправят, аз съм вече ваш съмишленик. Очевидно има така различия в начините, по които това се постига, но естествено това е съвсем нормално за гражданското общество. Всеки има право на свое мнение. И това е хубаво. Да, точно така. И има право да го защитава. С едно изречение, понеже с теб си говорихме в предварителни разговори и двамата сме на различно мнение за втория гребен канал. Съответно аз съм за, а ти си против. С една дума, защо смяташ, че това няма да е добре за Пловдив, да има втора гребна? Значи, всъщност съм против изцяло. Става въпрос да бъде направена по-къса гребна, втория гребен канал. Това не го знаех. Аз мислех, че хората, които са против изграждането на втория гребен канал, са против по принцип. Не, значи хората са против приятия проект, който в момента трябва да достигне, мисля, че почти по цялото протежение на гребната база. Имаше още един проект, който е до моста на гребната база, който е наполовина и също е напълно достатъчен, за да се свърши работата на гребен канал, помощен при олимпиади, което е целта му. Значи, ако се направи наполовина този гребен канал, първо няма да се навлезе в Натура 2000 зона. И в тази зона всъщност съществуват и лунгозни гори. Няма да обяснявам за тях, защото по-дълго ще стане. Може да ги проведете в интернет лесно какво означават. Това са едни уникални гори, които ги няма в Европа, защото тя се урбанизира много бързо. Има ги в България, има ги в малко държави, които са се поизоставили, да кажем. И те затова са в Натура 2000, затова там има такава зона. Но това са просто природни богатства, това ще кажа кратко. Освен това, изграждането на по-малък гребен канал ще бъде и по-малка инвестиция, която Пловдив трябва да плати, т.е. ние, гражданите. Няма да е нито инвеститора, нито кмета, нито общински съвет, гражданите. Ние сме Пловдив. Да. Аз пък трябва, като казах, че съм опонент на твоята теза, аз пък като човек, който всеки ден почти се разхожда на гребния канал и трябва да кажа, че там просто вече няма място за разхождащи се, за бягащи, за каращи ролери, каращи колелета и какви ли още не превозни средства. И като човек, който обича също природата, виж колко е странно, нали? Двамата обичаме природата, пък сме на различни мнения, но това пак е демократично и е хубаво. Така като човек, който също обича природата, смятам, че колкото повече алейки има и нови водни пространства, това ще бъде само хубаво за града. Но от друга страна, естествено всичко това трябва да бъде да става с спазването на законите. Съгласен. И с това наистина нещата да бъдат добре, без да сме ощетени. Ако наистина такива заеми, както такива, които ти спомена, ще бъдат много тежки за нас. Ами, добре, благодаря ти за това гостуване. Ето така си говорят представителите на медиите и на гражданското общество, задават си въпроси и са опоненти по някои теми, но смятам, че това е нормално. Вие тепърва събирате подписка. Значи подписката стартира т.е. седмица и ще бъде до края на другият месец, след което ще внесем тази подписка с исканията в Общински съвет, при кмета и при областния управител. Като целта ви е не занемаряване, а облагородяване на Бунарджика, но по обществено достъпен начин, ако така може. Да, просто да бъде ползван от обществото. Всички, а не да бъде за частна дейност. Мислили сте да сезирате прокуратурата? Аз не знам, тъй като имате въпроси за някакви сделки, как са направени. Това не е ли работа на прокуратурата? Това е работа на прокуратурата, но идеята ни в момента не е ние да сезираме, а всъщност общината би трябвало да я сезира, след като направи проверката и има проблем. Ние мислим, че има. Тези хора в общината са наши представители, които ние сме избрали, затова те трябва да си вършат тази работа, когато бъдат сезирани по съответния начин и закон. Разбрах, благодаря ти за това гостуване. Желая ви успех и на инициативата и на подписката, в смисъл да бъде внесена, пък оттам нататък как ще бъде разгледане, какво ще стане, това вече зависи от други хора, да взимат решение. Но хубаво е, че гражданите се организират и задават въпроси и не си мълчат. И упражняваме натиск. Да, което е задължително, нещо, което аз адмирирам. Благодаря ти за гостуването. Ние продължаваме с още музика.